вече в втори брой на медия, която обслужва интересите на общинското ръководство, се дават неверни данни. Първо, в кампанията 2007 година, когато бях кандидат за кмет, същите медии ме направиха фалирал бизнесмен. Но тогава, тъй като имаше развитие при лошото тройно управление и беше срам да си фалирал бизнесмен, затова ми се лепна този етикет. Трябва да ви кажа, че сега, след 5-годишното вече управление на господин Паунов, е съвсем естествено да си фалирал бизнесмен. Затова в предишния брой на една медия, която обслужва неговата медийна политика, вече ме направиха милионер. От медиите се информирах, че господин Паунов дължи над 130 хиляди лева кредит, отделно 80 хиляди евро. По груби сметки това прави около 300 хиляди лева. Нали знаете, че човек, който е взел кредит 300 хиляди лева, трябва да върне поне 400-500 хиляди. Затова аз смятам, че ако има милионери в град Кюстендил, това е господин Паунов. Вие си отговорете сами, питайте го и него и нека гражданите на град Кюстендил си отговорят кой може да върне половин милион. Аз смятам, че само един голям милионер може да го направи това нещо. А ако някой друг ги връща, това е отделен въпрос. А ако той не може да ги връща и в личен план дължи толкова пари, той според мен е опасен и за общината, на която кредитите вече са над 20 милиона. Да даде отговор колко са кредитите на общината. Чул съм, че тези 13 милиона няма да стигнат за балнеологичния център. Ще се взимат още. Ако кюстендилци не дадат доверие на хора, реалисти, които могат да преценяват какво, за колко и кога да се прави, не до края на втория мандат на Паунов, а още по средата, Кюстендил ще дължи над 30 милиона и няма да има нищо на лице, или ако има нещо, то няма да бъде функционално и рентабилно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.